Леки. Леки. О. Леки, леки, леки. Чи. Леки. Леки. Значи, ето така си прави видео. А не с тази шарена ръка, дет. Леки. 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 Биси. Ой, си. Уа. Не я покажи. Така. Ето така. Браво на Блеки. Покажи, че вече много се задържа тук. Покажи. Ой. Айде, последно. Айде. Кажи, аз съм грозен, ама съм добричък.